Здравейте! Вече ви показахме специализирания телефон за хора с нарушено зрение Blind Shell Classic 2. Днес ще демонстрирам как се въвежда текст чрез него. Той е с стандартна физическа клавиатура с бутони от 1 до 0, съответно диез и звезда и бутони за навигация. Следователно, писането чрез него се осъществява чрез цифровата клавиатура, чрез числата. Как се случва това? Най-ясно ще стане, когато влезем в текстово поле. Обаждане. Съобщения. За да пишем съобщение, например. Напиши SMS до контакт. Напиши SMS до номер. Номер. Няма да въвеждаме номер. Идеята е да покажа как се въвежда текст. Текст. Буквите се изписват чрез неколкократно натискане на съответно число. На числата от 2 до 8 има по 4 букви. 4 по 7, 28 и на числото 9 са последните две букви от азбуката. С числото 2 се изписват буквите А, Б, В и Г. Главна буква А. По подразбиране, първата буква е главна, после ще покажа в настройките как това може да се промени. Г. А. В. А. Г. Г. С числото 3 изписваме буквите Д, Е, Ж и З. Д. Е. Д. Е. Ж. З. С числото 4 изписваме И кратко, К и Л. И. К. Л. М, Н, О и П изписваме с числото 5. М. Н. М. О. П. С числото 6 изписваме Р, С, Т и У. Р. С. Р. С. Т. У. С числото 7 изписваме Ф, Х, Ц и Ч. Ф. Х. Ф. Ч. Има проблем при изговарянето на буква Ц, това е от гласа на Google, но когато тя се изписва правилно и при изписване на цяла дума се изчита правилно. Да изпишем и буква Ч. Ч. С числото 8 изписваме Ш, Щ, Р голям и Р малък. Ш. Щ. Ш. Ш. Р малък. Ю и Я изписваме чрез числото 9. Ю. И с двукратно натискане буква Я. Я. Да напишем, например, зима. Главна буква З. И. М. А. С бутона над червената слушалка може да прочетем написания текст, както и оставащите символи в случая от SMS-а. Текст. Зима. 66 оставащ брой символи. Второ съобщение. Как се навигира във вече написания текст? С задържане на стрелка нагоре се отива в началото на текста. Да проверим. С стрелка надолу. Главна буква Z.
отиде в началото на текста върху първата буква от текста. С задържане на стрелка надолу се придвижваме до края на текста. А. С стрелка нагоре се придвижваме буква по буква наляво в текста. М. И. Главна буква за. С стрелка надолу се придвижваме буква по буква надясно в текста. И. М. А. Как се изтриват букви и въобще символи от текста? С червената слушалка. Ако натиснем червената слушалка, ще изтрие буквата, която в момента е изговорила говорещата програма. А. М. Ето, изтри буква А и се върна върху предходната буква. Ако искаме да изтрием целият текст, просто задържаме червената слушалка. Изтрито. И целият текст вече е изтрит. Ако искаме да изпишем число в текста, може да натиснем 5 пъти, например, числото 2, но може и да го задържим и то ще го изпише. Тоест, числа изписваме чрез задържане на съответния бутон. Чрез няколкократно натискане на числото 1 се изписват пунктуационни знаци. Текст. Точка. Запетая. Въпросителен знак. Удивителен знак. Апостроф. Кавички. Едно. Тире. На клавиша звезда също има специални символи. Плюс. Амперсант. Процент. Знак за долар. Евро. На числото 0 има няколко възможности да се постави интервал. Интервал. 0. Числото 0 да се напише. 0. Нов ред. Или 0. нов ред. Чрез еднократно натискане на бутона DS можем да избираме една главна буква. дали първата буква да е главна, Всички главни букви. дали всички букви да са главни, Номера. да се изписват числа само, Всички малки букви. или всички букви да са малки. С задържане на бутона DS избираме Специални символи. измежду няколко режима специални символи, Емотикони. емотикони, Разпределение на клавишите. Български. България. Избрано. дали да се пише на български, както е в момента, Разпределение на клавишите. Английски. Съединени щати. Не е избрано. За въвеждане на текст на латиница принципът е същия. Когато пишем на английски, на числата 2, 3, 4, 5, 6 и 8 има по 3 букви, а на 7 и 9 има по 4 букви. С числото 2 изписваме буквите A, B и C. Главна буква е. Първата по подразбиране е главна. Натискаме 2 пъти числото 2 за буква B B. и 3 пъти за буква C. C. С числото 3 изписваме D, E и F. D. E. E. F. С числото 4 изписваме G, H и I. G. H. J. I. J, K и L изписваме с числото 5. J.
K. JK. L. MNO с числото 6. M. N. M. O. P, Q, R и S изписваме с числото 7. P. Q. P. Q. R. S. С числото 8 изписваме T, U и V. T. U. T. V. W, X, Y и Z с числото 9. W. X. X. Y. X. Z. Друг начин за въвеждане на текст е чрез така нареченото гласово въвеждане, чрез задържане на страничния бутон и изговаряне на желания текст. Това вече беше демонстрирано в предходното видео, затова няма да се спираме на него. Използвам възможността да ви покажа един много полезен аксесуар. Ето този кълъф. Той е много удобен, предпазва го от надраскване. Така може би е по-безопасно за него и при евентуален удар. Много удобен кълъф. Предлага се в черен и в червен цвят. Има възможност за закупуване и на гръбче. Само. Това беше всичко от днешното видео. Надявам се да ви е било полезно и от тук нататък лесно и безпроблемно да въвеждате текстове. Очаквайте още интересни и полезни видеа. До скоро!